Здравейте, приятели! Вие сте с Clash of Clans BG City. Както знаете, вече снимаме с The Screen Recorder No Root. Така се казва. Значи, сега ще направим една атака с гоблини за ресурс. Този е добър, така че може... Не, няма това да нападне. Ето този вече ще го нападнем, защото виждаме колко ресурси има. Пускаме малко гоблини. Аз ги вдигнах на 4, за да фарма с тях. Виждате, че аз съм и намалил и купите. И ето виждате, без кинга загубихме купи, но спечелихме пари. Сега да видим, дракона ще ми стане след 1 час и 41 минути. Зареждаме. Така, сега ще ви покажем и атаките в Лара. Ето сега само да заредим от гоблините. Отиваме тук. Първия аз го нападах 19-0. Който иска да влезе в клана ни, да влиза. BG City се казва. Аз съм лидера. Увеличим тук, изкарвам дракона. Изчиствам го с арчерите. Та ще да е на 100 с дракони, ама го нападнах с тази атака. Зареждам по повече уизове, защото те чистят много добре. Винаги кинга застрашава хоговете. Тук пуснах рейд спел, за да забързам гигантите. Ето виждате защо зареждам по толкова уизове. За да останат после да разчистват и да взимам процентите. Бутнах Таранхола, ама не можах да го срина на 100%, за съжаление. Така, тук нещо. Ето защо уизъртите са ми нужни. Виждате, натам изчистват вече. На 72%. Другата атака е с дракони. Някой напада четвъртия, после ще гледаме. Другата е с дракони, тя е... Тук само да прибързаме. Бутам един дефенс, пускам кинга, за да видя Conquest Troops. Пускам драконите от тук. Виждате, дракон атаката най-много. Дейвид тук се прави, защото
Значи, бутат и другия Air Defense. И 100% но взех. Значи аз предимно бутам първите и вторите, най-силните. Четвъртия аз ще взема 1460 дарк. Виждате. Изчиства страни с арчерите, пуска Lightning Spell, след това драконите. Насочват се, значи трябва да ги насочите така, за да към вътрешността да тръгнат, а не да почнат да обикалят. Като ги сложите на едно място, също не вършат работа. То така трябва да се насочват, за да имате 3 звезди. Да видим как Дейвид се осрал. Четвъртия бе много силен, защото той го е нападал и то виждате с каква армия. И първо се изкарва Conquest Troops, но нищо. – 26%. След това Дъпро напада петия. Не можа да му вземе 100. Ето виждате, изкарва Conquest с 15-20 арчера го убива. Виждате къде се насочва. Или може с Луис. Виждате, с 20 арчера бутна дракона, пуска гигите, лоубрейкърите, преди мортара да изстреля или някое друго. Хилърките тук. Така, хогове му бех изпратил. Добре. Аз съм доволен от играчите. Някой ги понижих, защото се излагат. Като Дейвид. Той беше колиден. След това пак Дъпро. Тук трябваше вече 100 да му вземем, а имаше Conquest Troops. Доволен съм от всички. Ние не сме само за победата. Сега на Дейвид трябваше да му дам хогове. Тук се опита с някаква армия да го бутне и е успял. Като е бутнал. Малко да... 2 звезди са осигурени. Седмият бутнат от Митко на 1 звезда. Митко тук малко, но и той добре играе, но никой не се сърди. Малко на едно място набута бомберите. Виждате и той. Другите атаки вече не са много. Ето виждате, аз съм се пропилял атаките и никой мене нападал. Така. Ето да му донетнем хопчета.
Ой, няма му донетам толкова. 2 ще му донетам. Така, виждате какво ще се апдейтвам. Вече ми се апдейтна Dark Drill, Elixir Storage. Чакаме 1 час и 32 минути за дракона на втори. И в другия лар ще нападам с дракони на втори. Абонирайте се за нас, пишете в коментарите какво искате, какви клипове да правим. Лайкайте и до другия лар. Или можем да правим